Дали? А сега се връщаме към нашия стар познайник Ахмед Мимюнали, който обещаваше лесна слава на кандидати за модели срещу определена сума, след което изчезваше яко дим, за да се появи на друго място с нова агенция, но с стари методи за бележение. 5 години вече в Господари на ефира се занимаваме с престъпна агенция, мамеща хората, с обещания за слава и добри печалби. Показахме ви десетки излагани, а всъщност те са хиляди. Срещахме ви с хора от шоу-бизнеса, чието имена бяха замесени. Аз мисля, че трябва да им бъде потърсена съдебна отговорност на тези хора, които се занимават с това. Се ли умориха да мамят? Някой искал да се възползва с моето име. Заснехме разказа на бизнесмен, канен за съдружник на Ахмед Али. Fresh Fashion, фотомодел България, Red Models, Red Model, фирмите, сайтовете, всичко постоянно се променя. Докато ти прибере парите, е готов да ти обещае всичко. В момента, в който ти прибере парите, прелиства страницата и търси нови хора. Разказахме ви, че освен с измами Ахмед Али, се занимава с издирването на млада мъжка плът. Той влиза чисто гол в стаята. Той казва, че така била процедурата, така била тяхната политика. Не случайно самият Ахмед Мюмюн Али е участник в конкурси Мис Травестит. Принудихме се след многократни апели към прокуратурата да издебнем главния прокурор Цацаров и да настояваме за незабавни действия. Толкова ли е трудно да бъде съставен един обвинителен акт? Ако ми дадете възможност да проверя за какво става дума, ви обещавам, че ще ви отговоря. След вашата среща с господин Цацаров, по този сигнал се взеха незабавни мерки. Мерките бяха незабавни, но не стигнаха до никъде. През последните месеци в Господари на ефира получихме много сигнали за кастинг за нов български сериал. Технологията на действие подозрително много ни напомня схемата на Ахмед Мюмюн Али. На кандидатите по куриер се праща лист за регистрация, за което трябва да заплатят 20 лева. А такава практика няма. Влади Василев се срещна с потърпевш от новата схема. Видях обявата в интернет, записах се и оттам ми поискаха с наложен платеж от 20 лева, за да ми обработят документите. Юни до сега, септември месец, не съм получил обаждане за нито едно участие. Скъпи приятели, тази схема доста ни напомня на методите на работа на нашия добър стар познайник Ахмед Мюмюн Али. А как се казва жената, която се свърза с вас по телефона? Гергана Банкова. Сега даже може да и се обадим. На друг има филм Стар Централ, някакъв друг номер. Ало? Филмкастинг БГ. Добре, ми аз значи платих към вас наложен платеж, обаче от юни месец до сега нямам участие. Има ли те ли някакви предложения? Влизате на сайта и звънете на телефона там. Той е изключен. Ами предполагам, че по-късно ще го включат колегите, звънете тогава. Може ли пък да се видиме с вас лично, да видиме... Звънете на филм Старс Консулт, аз не съм филм Старс Консулт. Ние сме друга агенция. А сега с кого разговарям? Стоян Стоянов. Не работите ли заедно с филм Старс Консулт? Не. Абе, няма нищо общо с филм Старс Консулт, ама на печата пише неговото име, Стоян Стоянов. Къви приятели, този глас поразително много ми напомня на гласът на Ахмед Мюмюн Али. Нека да сравним разговор от преди малко с телефонен разговор с Ахмед Мюмюн Али от преди години. По-късно ще го включат колегите, звънете тогава. Мисля, че виждате сайта, че той е легален. Влизате на сайта и звънете на телефона там. Нямаме такава политика. Така ли мислите да работиме? Вие какво искате да направите? Уникална прилика! Обаждаме се отново на Стоян Стоянов. Този път гласът е по-различен. Да, моля. Стоян Стоянов? На телефона. Защо на вашия, трудно ми е да го нарека сайт, защо няма никакви координати, никакъв адрес, няма име? Един единствен телефон, този на който сега ви се обаждам. Който се интересува от фирмата, фирмата е написана. Значи, прибирате едни 20 лева с самото писмо, което изпращате за регистрация, нали така? След това какво... 10 лева е таксата на уложения платеж. Явяват се участниците на вашия кастинг. Какво се случва след това? Тези, които са одобрени, се обаждаме за подписване на договор с нас. Като подписването предписване на договора, им събираме такса от 3 лева на месец за първата една година или от 36 лева. Онлайн кандидатствалите са
7-8 хиляди може би. Е, този глас вече е на истинския Стоян Стоянов. Ще го видите скоро. Вие, Стоян Стоянов ли сте? Господине, да ви донеса ли лична карта? Стоян Стоянов съм. Зует! Да. Разбрах, ще снимат нов сериал. Да. Преброяване на дивите зуйци. Така? Преброяваш ми 60 лева на мен лично и си избран за главата роля. Съвсем скоро, скъпи приятели, Влади Василев ще се яви на кастинга за сериала. Пълзвадно, че. И перспективно. Ще има много екшън, както подобава на един истински блокбастър.